Как прави Гонзо? До. Би чорбата по главата. Би. Би чорбата по главата. Би. Ой, Катя, Пуся, Пунч. Кое си ти бе, Джудже? Ние сме три опусуми. Малки опусуми. Ага, Боже. Това е един опусум, това е неговото малко опусумче. Стига, бе. Казва се Ава. Още поклон? Още ми поклон. Браво! Малко е стресираш, Оритеница, програмата беше по-хубаво отвън. Обърнете внимание на работа, малкото опусумче. Поклон? Поклон, Ава, тримата са. И последно, леко танци, танци малко. Дай му още малко танци. Танц, айде танц. Дай танци, Ава. Кажи чао сега. Кажи чао. Чао. Дай целувка. Чао, сладки. Чао. Добре ли се представиш според тебе? Можеш ли по-добре да се представиш? Малко текста си забравяме си стори на места. С Нана пя.